мръснотия. Даже не го повярваш на човека. И тези всички неща ние сме проверяваме и показваме на човека. Това е диагностика, който се открива от тези неща. И когато откриваш човека, не можеш да го забележиш и да го видиш. Тая каша не знам какво е, наистина ужасни неща. Даже ми апетита ми отивал. Повръщане на детето. Затова трябва да го видите. Да го пазите в своите коли. Можете да се обадите нас, да го видите тези неща с нас. Ако искате, може да ходите като приятели към нас, да го видите, да го покажем нас, да го разкажем. Нещо да го учим на вас нещо, ако искате. Затова така. Пишите коментар, слагайте лайки, харесвайте ние. Чао! И крайният резултат говори сам за себе си. Когато вече е готово. Край. Заповядайте. Да, разбира се. Ако искате същия резултат, заповядайте.